на Apple House. Сандвичи с рибатон. С специалните ни партньори Ди Алба. Здравейте, приятели! Днес Ками е поканила нейна много добра приятелка, с която ще направим сандвичи с рибатон. Маги, представи се. Здравейте, аз съм Маги. На 6 години съм и това е моята най-добра приятелка Ками. Сега, днесната задача, която ще направим едни сандвичи с рибатон. Аз ще направя едно домашно гуакамоле, с което децата ще вкусат сандвичите, а те ще направят другите изценни неща, като ще намажат филийките, ще сложат гуакамолето, ще сложат айсберг, сосче и накрая ще сложим и рибата тон, нали? Да. Така. Нужните продукти за гуакамолето ще са ни домат, лук, червен, авокадо, разбира се, най-важната съставка и малко лайм за вкус. Сега аз ще обеля гуакамолето, отрязвате го наполовина, вътре има костилка. Магия, нали? Забивате ножа тук. Направете го вие, родителите, това нещо с авокадото, защото децата може да се порежат. Използвайте лъжица за по-лесно. Изведете костилката, ето, бръкнете отдолу. И свалете в кофта. С помощта на лъжица гледайте и вие. Да знаете вкъщи. Маги ти. За да като кажеш, мамо, направи гуакамоле и ти кажеш как да го направя. Изчиствате от кората. 100% ще ги кажа и ще запомня. Ще запомниш ли? Да. Добре. Ще ги кажа. Така, това не ни трябва. Не фърлям в кофта, да не си помниш, че фърлям на земята. Стилката на авокадото, като се посади, може да просте. Може, да, може. Даже знам, мога да ви покажа как става. Аз искам на терасата да седиме череши. Череша. Ти знаеш колко е голямо това дърво черешата, ало. Като взимате авокадо от магазина, гледайте да бъде малко по-меко, защото тези са малко твърди. Ако купите малко по-твърдо авокадо, може да го оставите за една вечер между ябълки в кухнята, в фруктиерата и те ще озрят много бързо. Ето тази костилка, после ще ви покажа как ще я посадим, нали? Ставаме я тук. Боже, кажи. да ти кажа, аз вчера направих сандвичи. Какви сандвичи? За вчера сандвича взимам филио, намазвам я с майонеза, слагам краставица, кашкавал, другата част също е с майонеза и слагам го отгоре, така го отрязвам на две парчета, слагам ги в слипче, една лепенка и дадох на Камина и Енка, на Митето и аз. Правила си сандвичи за децата? Да. Браво. И много ми хареса. Моите ще са по-хубави сега. Ще направя пак, да знаеш. Днеска, нали ще правим сега ние сандвичи? Ти пак ли ще правиш сандвичи после? И с теб. Така ли? Първо с тебе. Добре. Всеки ден, когато излизаме да правиш. Добре. Ясно. Когато знам да видя такива сандвичи, нещите. Най-лесните неща за правене на децата, нали така? Обичате сандвичи. Кое дете не обича сандвичи? Има ли такива деца, които не ядат сандвичи? И да това са много вкусни. Аз ям с крем сирене, с масло. С масло. Горе за шарено. Браво. Много вкусно за закуска и за чай. Ядеме чай. Ядеме понякога супер. Понякога ядеме кашата в маша. Понякога ядеме попара. Каква попара? Детската градина ли? Да. Вода. Сирене, аз обичам. Не ми казвай рецептата, аз не правя попара. След като сме нарязали авокадото в купата, ще нарежем лук наситно. Много наситно, ето така. Половин глава, защото все пак ще има деца, ще го ядат. Взимаме един домат, разрезуваме го. Ще направим конкасе. Конкасе се прави по принцип с обелен домат. Махате му семките и използвате само кожата на домата. Показвам как се маха люспата. Ето така, взимате отдолу. И това го махате. Махате и вътрешността на домато и режете само месото на домато. Това се нарича конкасе. Ако ще малките домати. Цели домати, аз много ги обичам. Аз обичам първо ги реже мама на две, после първо излучвам и вече. И много
Ще стане учи. Ще ти кажа, сутре ще стане. Бошко е най-бързите, прави бързи крила, бързи картофи, всичко прави бързо за една минута. И вкусно. Най-повече обичам кривата на Бошко. Сега вече реших, че ти си шефа. Аз ли съм шеф? Да. Двама. А всички други са работници. И ние. Шефовете в кухнята са тези, които готвят. Шеф-готвачите. Те не са шефове, а са шеф. Те са най-високо в иерархията на кухнята. Удо след това са всички останали. Добре, в моята кухня да, аз съм хи-чеф, главен готвач. Помня едно нещо от шефа Зуло. Как викат да Как? Ти гледала ли си моя епизод, моя сезон? О, не, аз не. Не си ме гледала? Брат, те не са били родени, като беше Хюстич. Преди 2018, кога си роден? Дядка ми е 2019. Оле, след като нарежете доматите, слагате ръката отдолу на лайма и изтискате един лайм. А защо викате за шеф Ангело? Защото не ме слуша. Слагате сол, типка любов. Ето го, нашето гуакамоле. Пробай. Благодаря. Хайде. Хайде. И всичко пробай. Така. Браво, Маги. Мога да го ям това цяло. Благодаря на нашите партньори от Диалба, които ни предоставиха нашите продукти за днешния епизод. Продуктите, предоставени ни от Диалба, са много вкусни и много здравословни. Тя е в собствен сос и е много вкусна. Затова сме избрали да направим сандвичите с тях. Както аз викам, всичко по-малко се случи. На кухнята на Божо, на майки и на Кан, всичко става. Хайде да видим кой първи ще направи сандвич. Както на състезание на Божо. Да. Сандвич толкова... Направи. Тук има... Оля, има лъжите. Моля. Чакай да ти помогна, ще правиш. Виж, Ками, колко е бързо, виж. Бързо. Слагай. От това, да, взимай. Хайде, слагай. Моля, изпреварикате. Не знам как ще... Ето го и първият сандвич на Ками. Нали? Хайде, това Ками. Взимай го и го слагай сега там. Браво. Точно го промени. Ами, моля ли? Благодаря. Хайде, взимайте, правете всичките филики, трябва да направим. Взимай, Ками. Как го слагаш това нещо? По-силно трябва да си. Как че това да дава толкова стисна после? Стискай! Ох, не мога. Ето го и моя сандвич е готов. Добре, че не си толкова строг като баща, защото насапам ли нещо в къщи, почва да се досва. Ние да правим сандвичи, какво да говориме? Нещо? Или като говориме и като правим сандвичи се разсейваме. Трябва да говорите с сандвичите, с храната, колко е хубава, да я обяснявате, че е красива. Помага остава. Окей, се чисти Ленка. Ленка, не. Ние с тебе. Как ще го сложим там? Там ще го сложим, моля. Вкусно. Знаеш ли, че ще стане така? Как? Да ни намацаш. Винаги ни мацаш. И мене винаги. Когато просто време Бошко ме чака. Аз съм тук. Кой колко съм чуна? Гледай да не се разпада като миналия път. Моля те.
цялото. Чакай, Стоп да направим. Слагай това ти от тук. Не трябваше и без това. Може да ядем айсберг. Взима то направо всичко може да яде. Половината ти, половината аз. По принцип винаги се караме, но този път не. Я да пробвам? Леко карам, всичко пада по теб. Аз не мога да го хапа. Не мога да го отграбя. Защо? Не мога. Аз къде нямам зъби. Така. Ако ни харесахте нашия епизод, може да се абонирате за нашия канал, да го харесате и да ударите по един коментар. И благодаря на нашите партньори специално Дялба за предоставените продукти, с които направихме тези невероятни сандвичи. А ние може да се наслаждаваме на прекрасните сандвичи с децата. Как да маза с тяло. Чао и до следващия път!